Нема звъни. Дррррн, дррррн. Тричи. Ало! Георги Мамонов ли? Братята на Лъчо Марешки и Петело, може ли да сна сияще? Без да ти кажа така. И почваме с песента, поздравление за групата с тъшецата. На Лъчо Марянски да го е по маленкото газенце. Не. И ще вика така. Чики, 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 де, ти си, моле, Лъчо Марянски. Ела, ловчия ти сега на маленки прасенца, да тепаме сега. А в кочини. Кочини. Папайро, не можем сега. Кой ще да отидем му ресторанто? Пей му на това, И видяхме ние двама, да прасета сега. Те избегаха, маленки беха, ала с пушката ли ги разстреляхме. Джум. Па! Кажи му, че Любе Петлето иска да го пръца, бе. Петето, как може Петъл да бе... Искам да питам, Петъл може да тъпа кукушка, бе. Петъл може да тъпа кукушка, бе. Затвори му, защото ти го моля, бе, да го е по... Затвори му на това, бе. Не, бе, Петъл може да... Петъл може да тъпа прасе. Нигиш, нигиш. Кажи му да дойде в механата, че сме там, бе. Джиги. Кажи му, че го е в механата, брате. Кажи му да каже Швепс. Кажи... Не, искам да кажа, обичам Райна като мед. Кажи му да каже. Очо, искам да пукаме енергиш с твоята музика, да тъпаме не пасе. Кажи му да каже, обичам Райна като мед. Да тъпаме... Лена е като лепа, като лепа, то къде запил да го е по това мушко се забърши. Абе, аз седеш куру, два-три пъти и го... Маленькия куру. Маленкото джинджифилче. Я дай се пусни го.